Добро утро с Посветил нас в 9 сутринта. 3980 са новите случаи на коронавирус у нас. През последното денонощие близо 41% от направените 9715 PCR теста са положителни, показват данните на единния информационен портал. Най-много са новите случаи в София, Бургас и Пловдив. Излекуваните през последните 24 часа са над 3400. В болница остават повече от 6800 пациенти. Починалите за деня са 146. В ефира на Българската национална телевизия главният държавен здравен инспектор Ангел Кунчев потвърди, че в страната ни се очакват първите 125 000 ваксини. Според Ангел Кунчев, вакцинацията ще може да започне в началото на месец януари. Работата по съставането на списъците с медиците на първа линия, които желаят да се вакцинират, върви в цялата страна. В определени райони 100% от тях са изразили желание да си сложат ваксината, а в други значително по-малко. Според Ангел Кунчев, броят на хората, които ще поискат да се вакцинират, ще се увеличи. В данните от последните две седмици главният държавен здравен инспектор вижда положителна тенденция. Тенденцията е на лице, но тя е много крехка, много в началото. И аз лично мисля, че не трябва да пропилеем този ресурс, който набрахме с бързо отмяна на всички мерки, тъй като много бързо ще се върнем в изходна позиция. Но имаше ли смисъл от затварянето на детските градини и училищата? Всъщност това е въпросът. Всичко има смисъл, когато води до намаляване на темпа на заразата, по-малко болни, по-малко починали. Има смисъл и той се вижда. Въпросът е колко и с каква строгост да продължи, за да съчетаем това, което винаги казваме. Ограничителните мерки с възможността да продължим да живеем и да работим. Идеята е да стигнем тези заветни 70-75%, за да прекъснем предаването на вируса в обществото като цяло, а не само да защитим отделните индивиди. Дай Боже това да стане, но никак няма да е лесно. А в Европа броят на заразените надхвърли 20 милиона души. 40% от всички случаи на COVID-19 по света за изминалата седмица са регистрирани именно на Стария континент. Въпреки това има положителни данни. Случаите на новозаразени са намалели с около 2% спрямо предишната седмица. От днес до 5 януари германската провинция Бавария въвежда нови по-строги мерки. Затяга се режимът и в Дания, където няма да работят заведенията, музеите, театрите и кината. Децата от 5-ти клас нагоре ще преминат в онлайн форма на обучение. Отвъд океана Доналд Тръмп подписа указ, който ще гарантира доставките на ваксини за американските граждани. Целта е да бъде даден приоритет на осигуряване на разработките на Pfizer и Moderna първо за 330 милиона американци, преди двете компании да започнат износ за други държави. Към момента Вашингтон е подписал и с двете компании договори за по 100 милиона дози на ваксините. От Белия дом искат до месец април следващата година да е приключила имунизацията на цялото население. На този фонд избраният за президент Джо Байден представи плана си за овладяване на пандемията в първите 100 дни от своя мандат. Демократът изтъкна три основни елемента – носене на маски, отваряне на повечето училища и извършването на най-малко 100 милиона вакцинации. Байден призова Конгреса да приеме пакет от икономически мерки, които да подпомогнат пострадалите от пандемията сектори. Три седмици преди изтичането на преходния период за Брекзит, Лондон и Брюксел са в търсене на споразумение за бъдещите си отношения. Британският премьер Борис Джонсън заминава за Брюксел, където ще се срещне с председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен. В Твитър тя написа, че с нетърпение очаква разговорите и изрази увереност, че споразумение все още е възможно. Преговорите за бъдещите отношения между острова и Европейския съюз са в застой от няколко месеца. На 1 януари Великобритания става трета страна за общността и липсата на търговско споразумение може да създаде редица пречки. Проливни дъждове и липса на предупреждение от метеоролозите оставиха Венеция под вода. Неочакваното покачване на морското равнище се случи толкова бързо, че въведената в експлоатация защитна система Моисей не успя да се задейства. Изграждането с години съоръжение от 78 шлюза трябва да се вдига, когато нивото на водата надхвърли 90 см. За да стане това обаче са необходими 48 часа. Сега той е около 130 см, а емблематичният площад Сан Марко за пореден път е наводнен. Местните хора са свикнали с наводненията няколко пъти годишно. Явлението венецианците наричат аква алта или висока вода.
Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни paletanews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте след секунди и прогнозата за времето с Ела Кикерезова.